Раждането на новия живот е едно събитие, което не може да се опише с думи. Не стигат думите, това е нещо величествено, нещо, което ти подава такова количество енергия, която не може да се опише просто с думи. Това е нещо, което само един човек може да изживее и изживявайки го всеки ден, по няколко пъти на ден, просто се презарежда и отива все едно в друга вселена. Бабин ден е денят, в който отдаваме почит на бабуването, на този празник, който е свързан с самото раждане. Празник Бабин ден е едно събитие, което не е именният ти ден, не нова година, не рождения ден, едно събитие, което е свързано с житейският и професионален път. Бабин ден е празник, който празнуваме всичките деца, които са родени в изминалата година. Нещо наистина специално за всеки един от нас, който се докосва до новия живот. Първото раждане, което водих и в което имах участие, естествено, че го помня близо 100% от тях, но първото беше събитие, което не мисля, че някога ще се забрави. То е нещо като първата любов, като карането на колело, като първата тръпка, която се изпитва през живота си и нещо, което е свързано с огромно количество адреналин и не смятам, че някога може да се забрави. В кръга на шегата и Алцхаймера да дойде, смятам, че това нещо ще се връща като спомен в живота на всеки един, особено в моя. Пожелавам на всички майки да бъдат здрави, да имат здрава физика и психика повече, да раждат, да не се страхуват от процеса раждане, да гледат на живота положително и всяка една от тях в момент, в който стигне до периода на гледане на бебето, да знае, че няма нищо страшно. Това е нещо, което се минава и което е изпълнено с много любов. Първо и най-важно да са много здрави, да имат търпението, да продължават в същия дух да се развиват както се развиват, защото това, което постигнахме в София Мед за краткия период, от който сме заедно, е нещо уникално. Утроихме ражданията, които бяха от началото. Искам да продължават да работят със същия хъс. Искам да са здрави и те, и семействата им, и да продължават да идват на работа изпълнени с любов и с грижа към персонала и към всички пациенти, както се грижат до момента, така да продължават и напред.